Към Тина е една абсурдна история, свързана с КАТ. За един човек, който се свърза с нас, платил си е глобата към КАТ, спират го полицаи малко след като си е платил глобата и му казват, не, не, не си си платил глобата, ката, че го спират. Така твърдиш ти, ама ти всъщност не си. Ти си мислиш, че си е платил, но аз ти казвам, че ти не си е платил и защото не си си платил глобата, сега ще ти взема книжката. Тина Ивайлова. Емил Попов, собственик на счетоводна къща в София, често пътува за срещи с клиенти в цялата страна. Преди няколко дни тръгва към Плевен и е спрян от пътни полицаи за рутинна проверка. Знаете ли, всичко е наред, обаче имате неплатени глоби от 2015 година. Казвам невъзможно. 2015 година, който не сте платил. Този фиш, аз съм го платил още на следващия ден. Дори последва и въпроса, а носите ли бележка, с която си го платил? Викам, за Бога, трябва ли всеки водач да носи всички фишове и бележките, с които е платил глобите за тях? Започвам един такъв спор, аз съм платил, нали, те казват, не, в нашата система те има таблет, нали, в който излиза моята снимка, има и така нататък глоби, които аз не съм платил. С два клика в интернет, колегите на Емил Попов в офиса в София намират справка от НАП, че той не дължи никакви суми на държавата. Те казват, да, добре, нали, ние виждаме тази справка, но ние не работим с тази справка, ние работим с справката на КАТ. Накрая след много разправи, може би час, час и половина, казват, ние си изпълняваме задължението, трябва да ни разберете, както вие си гледате вашата работа, трябва да ви вземе книжката. Казвам, добре, за Бога, утре как ще отида на работа, като нямам книжка. Прибирам се вечерта обратно в София и в 10 часа рано тръгвам сутринта от София, моля се никой да не ме спре, че съм без книжка. Емил стига и до началника на КАТ Плевен, за да му покаже разписка за платен фиш. Така от КАТ са принудени да признаят, че тяхната система не го е отчела, защото той твърде бързо е платил глобата си. Проблема е точно този. Аз съм платил на следващия ден, а всъщност фиша, с който са ме глобили, изобщо не е бил още въведен в системата. Когато са го въвели, не са свързали двете плащания. Този авторизиран началник в Плевен направи просто за една минута. Намери фиша, свърза ги веднага и каза, да, готово е. Такива грешки стават, съжалявам. Оказва се, че това е проблем често срещан заради пропуски в системата на КАТ. За съжаление, нашата система не можем да кажем и не може да се похвалим, че е на 100% съвършена система. Все пак трябва да си има в предвид, че полицаите на пътя пишат все още глобите на хартия и след това тази глоба да бъде отразена в нашата информационна система изисква време, изисква друг служител, който да я въведе. Тази глоба все още не е била отразена и не е съществувала в нашата система. Всеки наистина добросъвестен и добронамерен гражданин може да бъде спрян на пътя, ей така, без нарушение, за рутинна проверка, да му бъде казано, знаеш ли, не си платил, и да му бъде взета книжката. Ами ако не пътувах до Русия, пътувах до Букурещ, как ще обяснявам на румънските полицаи, че нямам книжка в България, други ден ще си я взема, нали, и карам с някакъв български акт, нали, който те не разбират. А ако пътувах за почивка с семейството и ми вземат книжката, е така, това е пълен абсурд. И след това, като започнах да говоря с повече приятели и колеги, които да ми съдействат по случая, събира всичките документи, така, знаеш ли, това ми се е случило на мен, това се е случило на колега, това се е случило на еди си кого. Последните години се вложиха много пари, работи се по усъвършенстване на системата, работи се по това пътния полицай на пътя да може директно да пише в тази система и да разпечатва глобата на място, което се надяваме, че на едно над 90% ще елиминираме проблемите за гражданите и всичко, което е издадено от пътния полицай, ще съществува в системата и при последващо плащане и постъпване на средствата по банков път, системата автоматично ще отразява плащането. Аз мога да си го позволя да отида да си разместя срещите, да си платя бензина до Плевен, но ако беше обикновен гражданин, за който, примерно, горивото до Плевен може би е 100 лева, и не може да си позволи да отсъства днес от работа, защото биха го уволнили, а пък не може да си позволи да остане без книжка, защото може би работа му е свързана да кара. Аз уважавам системата, но тя не уважава хората по този начин, по който те са добронамерени към нея. Откато обещаха, че скоро тези проблеми в системата ще бъдат отстранени. След няколко месеца, освен камерите в колите на пътните полицаи, те ще имат и принтери. За Здравей България, Тина Ивайлова.